от на Саша Илич, начало на ЦСКА. Начало на двобоя. Аз съм Виктор Пенев и ви пожелавам приятни мигове с първата от трите срещи, които ще имаме възможността да наблюдаваме в днешния ден. Свърши в цялата ситуация и може би взе грешното решение. Алекс Колев останал в страни от дясно. Ето го първото изпълнение. Всъщност само че Костало Босато успява да се намеси. Още веднъж ситуацията. Не се справиха червените в защита и допуснаха това изпълнение по посока на вратата, само че стража бе на точното място. На Крумовград. Схема на игра, която Станислав Генчев използваше и в предишните си отбори. Шанс сега от статичното положение. Изпълнение от страна на Александър Колев. Е се нъгъл на вратата на Гостало Босато, само че бразилският страж отново се намеси, изчиствайки в ота силно към наказателното поле. Ще се стигнали обаче до опасност. Линцет сега може да стреля. Първо изпълнение по посока на вратата на Благой Макенджиев. Той е малко повече топката от началото на двобоя. Жеферсон Маняра ще получи първия жълт картон в срещата. Да изпрати Тобиас Хайнц в ситуация един на един срещу Матей Шимич. Така че просто Маняра за случай успява да сложи поне за момент край на това нападение на Крумовград. Вячеслав Велев страхотно, иначе диагонално подаване от Ренан Риаш. Вячеслав Велев срещу Карясо. Влиза навътре Велев и стреля. Доста амбициозно и също толкова неточно изпълнение от бившия състезател на Пирин. Ето го и Станислав Генчев, който в края на месец октомври пое клуба. Може да се надява на добър резултат в днешния двубой. И защо всъщност обаче ще си поговорим след малко, тъй като Крумовград сега атакува. Алекс Колев успява да открие резултата. Ето че играта, добрата игра на Крумовград в крайна сметка дава резултата. Сега Алекс Колев ще си навлече гнева на всички привърженици на армейците с тази своя радост точно пред техните погледи. Още веднъж начина, по който се стигна до това попадение. Хубавото извеждащо подаване. Там Карясо, струва ми се, не бе готов за това включване. Вячеслав Велев пък добре изчака съотборник и подаването. И Християн Петров закъснява в случая. И движението на Алекс Колев бе добро. Това подаване не е най-добро, но Хайнц направи всичко възможно, за да запази топката и бе близко до това да спечели агофудър. Вместо това обаче е спечелил странично хвърляне. За тази отдаденост на Хайнц говорим в сблъсъка с Хевър, в който Амос Юга изтърпяваше наказание за 5-те си жълти картона. Именно Тобиас Хайнц бе с капитанската лента. А това говори ясно каква роля има той в отбора. В началните двубой през сезона именно той бе основният реализатор на тима. В моменти, в които и Майкъл Естрада все още не бе готов за игра. Кенс Назон, пък, който е основният реализатор към момента за армейците. Имаше двубой с националния си тим. Карясо, страхотно подаване, шанс за Амос Юга, 1-1. Ето я първата по-стойностна атака за играчите на Нестор Ел Маестро, която завършва с попадение. Нетрадиционен изпълнител, може би. Сериозни са претенциите от играчите на домакините, да видим обаче дали има основания за тях. Тук нарушение не бе отсъдено. Да видим движението на Амос Юга, то е най-важно. Ами тънка ситуация, но струва ми се, че може би капитана все пак е в правомерна позиция, да видим. Иначе ако попадението остане, то асистент ще бъде Марселино Карясо. Две неща тук могат да объркат сметките за гостуващия сектор, но трябва да кажем, че има и доста
привърженици в централната трибуна. За още един шанс обаче от статичното положение в случая не се стигна до опасност. Густаво Босато сега видя включването на Тобиас Хайнц, но не успя да го намери с изритената топка. Кордова сега добре, Линцето владява. Тобиас Хайнц технично към Линцет. Той обаче е преследван от съперник Матей Шимич. В крайна сметка изчиства топката в странично хвърляне. Линцет тук сякаш бе готов да изпълни, само че е Мосюга. Много бързо отиде, за да го направи. И в заключителните секунди на редовното време Юга ще изпрати още една топка към наказателното поле. Още веднъж обаче високите защитници на Крумовград се справят. Иван Торицо сега с изпълнение. Много сигурен Богой Макенджиев, защото видяхте къде бе Майкъл Естрада, готов за отбитата топка и за добавката. Коедер Машедо сега с диагонално подаване към Маньярес. Тибовион веднага към своя съперник. Маньярес обаче се справя. Сега комбинира и с Алекс Колев. За чието отигравания много ясно ще чувате от трибуните от тук до края на срещата. Най-вече вероятно заради начина, по който празнува това свое попадение Алекс Колев. Една минута минимално добавено време на първата част. Ще видим ли в тези 60 секунди още нещо интересно от страна на един от двата отбора. Сега далечно изпълнение. Можем да кажем, че не малко са изпълненията в очертанията на вратата на Густаво Босато, но повечето от тях такива, които да не я застрашават. Кристиан Петров сега се позабави с отиграването и бе на път да загуби. Сен Хаджи изчисти, но право на гърдите на Амос Юга. Майкъл Естрада. Сега Амос Юга ще подгони топката, само че Машедо е пръв до нея. И сега Крумовград може дори да контратакува. Маньярес, добра техника от Маньярес, който продължава да владее. Затворен е вече и трябва да комбинира, не го направи. И това означаваше загубено притежание. Матиас Фаетон сега набира скорост. Фаетон няма обаче сериозна подкрепа. В ляво от себе си има Джонатан Линцет. Сега какво ще измисли норвежеца? Изчаква включването и на Фаетон. Топката стига до него. Фаетон, хубав финт на Фаетон. Подаване в наказателното поле. Изстрел, претенции от Марселино Карясо за игра с ръка. Играта продължава. А сега Радослав Гидженов ще изчака, за да види дали всичко е наред с ситуацията. Иначе още веднъж видяхме състезатели много бързо реагираха и успяха да изравнят резултата. Без промени на почивката от двамата наставници, така че да погледнем към 22-мата на терена. За домакините на вратата е Благой Макенджиев. Пред него тримата защитници са Клайдер Машедо, Раян Сен Хаджи и Матей Шимич. Да проследим обаче това нападение, което към момента бива поставено на пауза от Тибо Вион. Божидар Кацаров, Ренан Ариеш, Серкан Юсеин, Вячеслав Велев, Жеферсон Маньярес, Диего Рапосо и Александър Колев, който се разписа. С ЦСКА на вратата Густаво Босато, пред него Иван Торицов, Християн Петров, Бран Кордоба, Тибо Вион, Амос Юга, заедно с Марселино Карясо и Тобиас Хайнц в калфовата линия, Линцет, Матиас Фаетон и Майкъл Естрада в предни позиции. Добра намеса именно от Тобиас Хайнц в защита, който пък претендираше, че трябва да има удар от вратата, а не корнер. Само че именно за второто е решението на Радослав Гидженов и неговите асистенти. Да видим как ще започне второто полувреме за Крумовград. Божидар Кацаров остана под топката. Ренан Ариеш сега срещу Християн Петров, който е излязъл от позиция. Успява обаче да предотврати по-сериозно опасно. Сега шанс за контратака. Фаетон в дясно от себе си вижда включилия се Християн Петров. Карясо е в атака. Шанс за Карясо! Каква намеса на Благой Макенджиев. Претенциите сега са за игра с ръка, само че има засада. Да видим още веднъж цялата ситуация. Да, тук Карясо е зад гърба на защитата, така че това е всичко, което ще видим от ситуацията. Споделяйки, че жалбата подадена към момента е неоснователна и съвсем скоро би трябвало да отпадне, което да премахне всички пречки около
около това ЦСКА да започне с процеса. Аплодисменти за Тобиас Хайнц. Да видим сега точно колко Данило Асприля ще промени в облика на ЦСКА. Веднага подаването бе към Асприля, само че то не мина. Тибовион към Назон, неуспешно. Сега Назон играе с топката. Бива фаулиран в гръб. Матей Шимич е провинилият се състезател. Споменах ви вече, че предстои пауза за националните, за двобоите на националните отбори от тук на сетне, само че можем да погледнем какво очаква двата тима след нея и всъщност до края на календарната година. Крумовград ще трябва да се изправи в гостуване на Черноморе на 26 ноември, след това идват домакинство на Берое и гостуване на ЦСКА 1948. Играчите на Нестор Ел Майстор пък ще домакинстват на Етър в следващия кръг, преди да гостуват на Славия и да завършат годината с един взривоопасен сблъсък с Лудогорец на стадион Българска армия. Сега ще се възползват ли те от възможността изпълнение на Тибо Вион, което не отговаря на ситуацията, поне според мен. Джонатан Линцет сега се бори за високата топка. Християн Петров стреля 2-1 за ЦСКА. Играчите на Нестор Ел Майстор осъществяват пълен обрат за радост на почти всички привърженици. Сега изпраща една преференция и към Джуд Белингам с този свой начин на празнуване на гола. Но най-важното за Християн Петров е, че ситуацията завърши с попадение. Видяхте как той се оказа непокрит в наказателното поле. Тук важните действия са и на Джонатан Линцет, който ще запише асистенция на своето име. Получи се и рикошет, който в крайна сметка допълнително усложни задачата на тези на Станислав Генчев. Данило Асприля сега получава много подкрепа той от привържениците. Само че тук извършва нарушение, което очевидно ще означава и официално предупреждение за Асприля, официално предупреждение и за Мос Юга, ако не се лъжа. Струва ми се, че тук официалното предупреждение в ръката на Гидженов за Асприля е не толкова за това нарушение, което извърши Асприля, защото тук не можем да говорим за подобни действия, които да означават официално предупреждение, за това, че Данило Асприля всъщност изрита топката след съдийския си. Терена напуска Ренан Ариеш, на негово място с номер 80 Китан Василев. Китан Василев се появи като резерва и в сблъсъка с състава на Лудогорец. И тогава се включи добре от резервната скамейка. Да видим дали ще го направи и днес. Той ще бъде една от опциите, които да променят положението за състава на Крумовград. Сега обаче Данило Асприля има възможност да се разпише и го прави 3-1 за ЦСКА. А играчите на Нестор Ел Майстор правят много голяма крачка към трите точки в днешния двубой. Още веднъж как се стигна до положението. Тук Данило Асприля добре продължи към Назон. Той още за своя съотборник. Ето как двама от играчите, които се появиха от резервната скамейка за Нестор Ел Майстор в атака, комбинираха помежду си, за да се стигне до третия гол в полза на ЦСКА. Заключителни 30 секунди на редовното време на двубоя. Съвсем скоро ще разберем какво е добавеното време към срещата. Двете попадения дошли в
кратък период от второто полувреме, обаче сякаш до голяма степен попречупиха малко играчите на Станислав Генчев, които трябва да кажем, че нямаха и кой знае колко възможности през второто полувреме. Сега обаче дали няма да инкасират още един гол в своята врата. Дюкенс на зон стреля, Марселино Харясо се разписва. 4-1 в полза на ЦСКА. Е, тук и с доза късмет Карясо попадна на точното място. С доза късмет и топката се озовава в мрежата на Благое Макинджиев, само че още веднъж цялата ситуация. Добре, Амос Юга задържа топката, след това пък Дюкенс на зон с хуба финта за лъга съперник. И струва ми се, че потърси дори комбинацията с Карясо. Или поне така изглеждаше първоначално. Последен съдийски сигнал на двубоя. ЦСКА стига до успех с 4-1 в гостуването на Крумовград. Успех дошъл след обрат. Успех, който изкачва играчите на Несторел Маестро на първата позиция. Еднолично вече на първата позиция, можем да кажем.